Здравейте, аз съм Паста БГ. Сега ще ви покажа как може да си обзаведете къщата, ако около вас има доста селяни. Така, само да си намеря. Къщичке, къде си? Къде си? Ехо. Добре, няма значение къде е. По-късно ще я намеря. Във вас трябва да има едно легло. В момент само си взема картата. Не може да не я намеря. Така. Аха. Ето и защо не я намеря. Сега съм се запътил към нея. Ето я. Така. Във вас трябва да има едно легло. Може и да са две, може да си го направите. Ето така, сега ще ви покажа. Взимате дъски. Може и плаче от пясъчен стълб. Така. Правите така, така, така. Тук може да сложите така, така. Но на мен няма да ми стане, защото съм със стена. Взимате оградка. Така. Може и такава, когато искате. И слагате така. Тук. Оп. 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 И ето, виждате как стана, само че ако го направите тук да е с разстояние, от тук да е с разстояние, ще стане по-добре. В някой друг туториал ще ви покажа. В нея трябва да има един чест. Леле, тия крипъри какво правят тук? Няма значение. Хайде, крипърчета, излезте. Чао. Чао, чао. Нямам навика да затварям вратата. Трябва да имате една работна маса. Или може да си направите една работна маса, е така като плочка. И това е вариант, но няма значение. Аз само ви показвам какво трябва да направите. И това е. Гледайте около вас да няма много неща. Само да видя на какво играя. Нормално. Така. Значи е с зомбита. О, затворих си вратата. Това е постижение. В честа на мен ми е чисто нов. Нямам нищо. Може да си направите една мина. Какво ста? Сега ще видим. Едва ли ще намериме нещо. Но във вас трябва да има задължително една факла. Или колкото толкова. На мен нещо ми се бъгна мишката. И не мога да вземам по повече. От стак. Така. Разбира се, аз ви показвам на GameMod. Опа! Ето, че намерихме мина. Даже това е пещера. И в нея има доста неща. После ще ги изкопая на GameMod 1. Извинете, 0. Защото в момента съм с 1. Само ви покажа как го правите. Правите така. GameMod и пишете числото. Препоръчвам ви да не пишете 2, защото е на трудно. В смисъл, ако ви имате по живот и ако умрете, всичко ви се губи в света. Пишете 1 за креатив и 0 за survival. Така. Слагате. Препоръчвам ви, когато сте в пещера, да сте на Game Mode 1. Само когато копаете да сте на Game Mode 0. И така. Да излезем от тук. Тази дупка.
Какво се случва? Ей! Предупреждавай, бе. Как сте влезли, глупаци? Добре, останете тук, айде. Вие се криете. Ай, значи какви сте. Добре, няма значение. Аз съм си направил шарена. В смисъл, аз не я направих на Game Mode 1. На 0. Демек на Survival. Гледайте около вас да има дървета, защото ако сте на Survival... като си наберете дървета и... В смисъл, не листата им, а това. Кората им. И от тях става джунгълова дъска или каквото е дървото. Такова става. Я вижте какво намерихме там. Или това само... Да. Така си помислих. Ето там също има сянка. Да сложим и тук така. Това исках да ви покажа. Какво трябва да имате в къщата. Мина ви показах как да си направите. Искам да подчертая, че мината е доста полезна. Особено за Game от 0. Demec Survival. Стълбички трябва да си имате. Вътре задължително трябва да си слагате по една факула. Една-две. На няколко квадратни метра. Ето вижте какво аз съм си направил тук. Да си качвам. Може да направите паркур. Warp jump. Задължително трябва да изгоните тия гадини от къщата. Подчертавам гадини. Гледайте около нея да не е много светло, защото това се привличат. И това беше от мен. Аз бях Паста.